Изненадващо или не, но Емполи води с 1-0 при гостуването си на Ювентус. Още в началото на двубоя Матия Дешилио се разписа след изпълнение на корнер. Любопитното е, че това е първи гол за Емполи от началото на кампанията, реализиран след изпълнение на ъглов удар, но пък действително тимът на Роберто Даверса показа доста добро лице като гост на един от грандовете в италианския футбол. Ние се завръщаме обратно в нашото студио. Заедно с Александър Захария ще си поговорим защо Ювентус изпитваше всъщност такива проблеми и може би да започнем от там. Защо корнерите бяха толкова сериозно оръжие срещу тима на Ювентус днес? Ами, не знам, не мога да си го обясна, но да, аз имах някакво лошо предчувствие. Всъщност атаката, то даже не беше някаква атака на Емполи, която доведе до корнера. Ренато Вейга не се справи много добре и изчисти топката в корнер. Можеше да изчисти в тъч, можеше да се опита да я задържи, да играе с вратаря. Нали, имаше много опции, той някакси се поколеба и в крайна сметка изчисти в корнер. И ние с теб тогава си споделихме, че неговото първа намеса да не се окаже фрапанна. Всъщност не този корнер, от корнера последва нов такъв и тогава стане и гола. Но истината е, че корнерите са изключително опасни и това, което прави впечатление, че